Пристигнахме. Привлекателното градче Черна вода. Странно, улиците са безлюдни. Къде са хората? Всички магазини са изоставени. Не се вижда жива душа. Започвам да се плаша. И аз това място е като призрачен град. Ожеднях от вървенето. Едно хубаво студено питие ще ми се отрази добре. Чичо Доналд, внимавай, не знаеш какво има в водата. Не ставай смешен. Страхотно, опитай. Не искам, мирише на вареница. Ти не същичко същото си настина. Слушайте, гласове чуват се от кметството. Там трябва да са всички. Назад релсъци, аз ще проверя. И за това, добри граждани на Черна вода, аз, вашият скромен кмет, настоявам да се събираме всяка седмица. Не трябва да забравяме предсказанието. Да, не трябва да забравяме предсказанието. Не трябва да се допуска чужденец в нашия град. Жената, аз съм чужденец в града ви. Събранието се разпуска. Надявах се, че някой може да... Хей, вие ще сте щастливи граждани, нали? Какъв проблемът? Седалките тук са твоите корави. Шегувам се, шегичка. Хуйт, няма да пречи на излюването, но ще си шегувам само на улиците. Все едно мислех, че може да ни насочите. Вие минавате покрай мен, сякаш не съществувам. Наистина ли си чужденец? Това е страхотен начин за посрещане на гости. Съжалявам, но това е Черна вода. Не може да причаш туристи през зимиса. До сега е пролет. Боя се, че тук горе в планината студът продължава по-дълго. По-добре си тръгва. Чичо Доналд, да се махнем от това странно място. За нищо не се па. Планинският въздух излекува настинката ми. Съдбата ни доведе в този град и аз ще се насладя на почивката си. Ето, хотел. Ще взема стая за нощуване и да не се казвам Доналд. Ужасно съжалявам, но нямаме нито едно свободно място. Не, но на лавиците са окачени много ключове. Очевидно има много свободни стаи. Боя се, че не разбирате. Хотелът ще бъде дезинфекциран. Защо? Това следвайте част трета, втора, трета.